Днеска само с една въдица ловим. Не, другата хвана две. Не, откакто ги скъсахме. Всичките се мъчат в брега да се скрият. Че много риба ловиш тук ортлей, мястото трябва в зона да го направят. Как я чувстваш? Голяма ли е? Как дърпа? Браво, браво. Носи някакъв корен там. Много голяма, ама не е малка. Над 4 кила е сигурно, като я гледам. Не е най-голямата за деня. Това исках да кажа. Не, че... Не, ама е най-такава. Най-опоритата. Най-малкият за днес. Най-малкият за днес. Най-малкият ще равне. Да. Колко да е? 3 кила да е. Има, няма. Е, това много обърт. Според мен е към 2 кг. Да. Е, виж. 2 килограма и нищо е. Сега ще го видим. Не е много голяма. Аз по-голяма ми се видя. Не. Около 2 килограма. Дали има и 2, не знам. Изглеждаше много тежък заради този клон, който е закачил. Два 350. Ами, не е зле. Супер, как бе.
Виж как гледа. Иска да вечеря риба. Ага. Аре.